Индустриалният глад. Когато металът стане критичен, среброто вече не се разглежда просто като благороден метал, а като стратегическа суровина. През 2025 година САЩ официално го включиха в списъка на критично важните минерали, което подчертава неговата незаменимост за националната сигурност и енергийния преход. Първи – соларната черна дупка за сребро. Фотоволтаичният сектор се превърна в най-големия потребител. Всяка соларна клетка изисква сребърна паста за проводимост. Консумация. Само през 2024 година соларната индустрия погълна над 230 милиона унции. Проблемът, докато технологиите се опитват да намалят количеството сребро на панел, общият обем на инсталациите расте толкова бързо, че общата консумация продължава да поставя рекорди. Втори – революцията при батериите. През 2025 година се появи нов гигантски консуматор – твърдотелни батерии за електромобили. Технологиите на компании като Samsung използват сребърно-въглеродни слоеве в анода. Прогнозите сочат, че ако само 20% от електромобилите преминат на такива батерии, това ще изисква допълнителни 16 000 тона сребро годишно, количество, което физически не съществува на пазара в момента. Официални данни за дефицита. Данните от The Silver Institute и Metals Focus за 2024 и прогнозите за 2025 година рисуват апокалиптична картина за запасите. Глобално търсене – Purchase 36 200 тона, Purchase 38 500 тона, минодобивно производство – EG 25 500 тона, EG 25 300 тона. Важно. Кумулативният дефицит за последните 5 години вече е равен на една цяла година световен добив. Това означава, че наземните запаси в трезорите са източени до критични нива. Факторът на Шнайстър Китай. Забраната за износ. Най-новата и шокираща информация от декември 2025 година е въвеждането на строги лицензионни режими и фактически забрани за износ на сребро от Китай, които влизат в сила от 1 януари 2026 година. Защо е важно? Китай контролира около 60-70% от обработката и потоците на индустриално сребро. Ефект – тази оръжейна дипломация с ресурси цели да подсигури китайското производство на соларни панели и батерии, оставяйки западните производители в състояние на глад за физически метал. Елън Мъск вече предупреди в платформата X, че това не е добре и може да доведе до производствени кризи. Заключения. При цена от $80, среброто все още се намира в състояние на късо съединение. Дефицитът от над 7000 тона само за тази година прави връщането към ниски цени почти невъзможно без мащабен икономически срив, който да спре индустрията. Физическото притежание на метала се превръща не просто в инвестиция, а в застраховка срещу прекъсване на веригите за доставки.